Четирима души са арестувани за отвличането на 25-годишния Адриан Златков, сина на собственик на автокъща в София, Тони Златков, предаде Българското национално радио. Арестувани са Ивайло Борисов, Туриното и още трима души. Според информацията, Ивайло Борисов и втория обвинен Мартин Марков са осигурили коли на похитителите. Смята се, че останалите двама задържани са имали отношение към сим-картите, с които се е поддържала връзката между тях и бащата на отвлечения Адриан Златков. Информацията на адвоката на Туриното Мариана Тодорова. По нейни думи, във вторник са разпитани 40 души в хода на специализирана акция срещу криминалния контингент, сред които хора купували коли от автокъщата на Тони Златков, както и познати на Ивайло Борисов. Разпитан като свидетел е и Златомир Иванов Баретата. Адриан Златков беше похитен в края на месец август миналата година и освободен 12 дни по-късно. За него баща му е платил откуп, но не стана ясно в какъв размер.